Имах чак. Пеца, дай ми АВП. Тихо е мангал. Пак ти педераса туп! 11-1. Отишъл за Казах ти за безплатната победа, бе. Райчо. Те наркоманите така казват, къде ще лепил. Първото лепилце, за да не е голът е такова. Първата кисия, айляк, след това ставаш бронзова муцуна. Какво ставаш? Няма след Мираж и Инферно. Не, май го то мираж. Мани го това Мираж. Няма и уин на него. Аз бе сигурно от малък не съм печелил на Мираж. Южен Полах, Нетко Митев, това са все хубави меса. Попов също става. Не, абсурд. Така ли? Абсурд. Абсурд, Попов. Що? Попов е хубаво месо, макар и космос, моето момче. Какво? Не се излагай. Не се излагай като кефоджа. Не, ти трябва да ми обясниш какво искаш да кажеш после ще... Какво има да ти обяснявам, приятел? Магаре и космос, пич. Заки е turned on. Switched on. Ей, общ. Пич, във вашата игра един юнит върви по лейна и се бие с друг юнит. Какво ми говориш, пич? Искаме да си каем здравей. Как се, се? Да, какво кажеш, брат, смисъл? Не, Харбе, я го обясни този лаф, аз какво знаеш? Какво има да обясня? Магаре... Виждал ли си Магаре в космоса? А? Видял ли си? Какво Няма лафиш, пич? Какво лафиш? Няма и да видиш. Дани, направи ли уния тестове? Human Benchmark. Не. Human Benchmark е колко най-ново време може да издържиш в тази малумна игра. Мисля, в игра почти има кръг. Така че... Так, какво искаш да кажеш? Тук що го казах. Виждал ли си Магаре в космоса? Магарето ще може да стигне до космоса. Може? Точно така. Как ще Няма и да го видиш. Обаче... в една ракета и го пускаш, и то отива там. Това какво общо има с... това? С какво? С храната. Ама трябва да излезеш от рума. В смисъл не от рума ми от стаята просто. Не от рума. Леве. Ще чуенеш ли? Аз съм в лига. Каква лига, бе, брат? Какво да направя, че вие играете днес като CS 12 часа, бе? Аз какво да правя? Да тук си протрия хуя от чеки или какво да правя? Пак казвам, Попов и месо е като Магаре и космос. Това казах. Магаре в космос. Магаре и космос. Тук казах, когато пита дали съм виждал Магаре в космоса. Магаре не е ли и в космос. правилния въпрос дали съм виждал Магаре и космос? Защото по-делно съм виждал. Преподавам как се играе Мираж. Инферно. Инферно, Мираж... Моги ли? Как те кажа? Мъже измислен с да е дела, пече. На нас ни трябва така лори, за да работим. Ми так ти днеска ни свършил работа и за две стинки. Кирца. Каза. Те няма занимавам с това, махам го от всяка и от всички социални мрежи за мен. Това е нечовешко. Толкова години, брат. Примерно си погледна телефона, в момента ми праща Фейсбук клипчета майна. Няма ми отговори в разговора. Какво станава? Много ма дразниш, Кирца. Пич, ти ли ма кикна, бе, педерас? Не съм таки, какво ти седиш и мълчиш, бе, брат. Тук що влезнах в разговора, нали? Чух Не влезна в разговор, не си излизал, питай тук хората, какво ма... Игра- Да. Как сте actual specimen, бе? Ало, оле. За какво лефтиш, бе, пич? Аз игра тривия, бе, педерас. За какво му обиждаш, бе, пич? Оставам в 10, дори да си легна в 2, пак съм наспан, нали знаеш? Какво стана спал, си станал в 10. Какво стана спал? Пак. Не,
А то Широ позицията му е такъв, той нищо не гледа. Гледа Елякова. Каравия гледа. Всеки ден на работа, пич, седа и като някакъв клетник такъв седа и трепера, да се прибера вкъщи, майна, да се съберат момчетата, да играе малко CS, майна. А не да направят две загуби и да ходят си лепа тъжни чеки в леглото. И накрая идва един като здравец и казва ми не ми Да, ми кажа, да, ще пенсионираме CS за известно време, майна. ще игра Тетрис Не, бай. компетитив Тетрис. Да, ще играя едно в едно Тетрис, кой искам. Кой го в устата да тева. Ти си духовен номад, скитник. Това си ти. Нито едно общество не е изградено на морска храна. Това е инкорект. Кажи Да, едно. корект. Кажи едно. Япония. Върху Гърция. Япония пуснаха 2 бомби. По-друго. Я сега обясни за магарето и космоса, пак че не забрах.